Личната каска на Йорданка Фандъкова остава при Васил Терзиев, защото ще му бъде необходима. Категорична беше в това Йорданка Фандъкова. Химикалка, с която да подписва много неща, но пък изпрати посланието да се продължи дигитализацията на столичната община. Картините, които остават, и цвете специално, което му оставя тя лично, за да го отгледа, така както тя е била отгледала своите живи цветя в столичната община. Отправя информацията, че моя телефон, цитирам, го имате, и винаги ще ява да бъде на среща при въпроси от страна на Васил Терзиев. Терзиев от своя страна пък и отговори, че няма да руши, а напротив, ще надгражда. И благодари за жертвите през годините. Доста толерантно, с уважение един към друг. Какво означава това? Това ли трябва да виждаме всъщност в политиката? Отвикнали ли сме да го виждаме, или това все пак е в сферата на медийните паравани? Дали в сферата на медийните паравани или не, на мен честно казано ми хареса това, което видях. Аз се надявам да виждам такава риторика, тъй като в нашата страна в последните години, то даже не в последните години, от много време насам, политическият тон е станал много елементарен. Граничеш малко с просташки на моменти, с извинение. Така че на мен това ми хареса. И дали е било за предмените или не, няма значение. Неразумно е да се отрича това, което е направено. Да, действително за София се направиха много неща, но също време не трябва да отричаме и проблемите, които наблюдавахме ние като граждани на града през изминалите години. Така че мисля, че трябва да се направи един обективен прочит на управлението на госпожа Фандъкова и да се види от тук какво може да се направи по-добре. С тази заявка дойде екипа на Васил Терезиев, да видим дали ще изпълни. Господин Тачев? Това е нормална приемственост. Както каза и колежката... Приемственост е думата, точно така. Приемственост. Това е нормалният начин да се предава власт от един човек на друг или от едно правителство на друго, защото в последните 30 години всеки, който вземе властта, унищожава това, което е направил предишния. За 30 години ни липсваше точно това нещо. Приемствеността между добро-лошо трябва да се надгражда. Лошото да се премахва, да се оставя доброто и да се продължава по този път, за да може наистина страната ни да има един курс, който да върви само напред. А когато унищожаваме нещо, което е създадено, започваме от начало, тогава буксуваме. И се надяваме в столична община да се върви по този начин. Може ли на база на тази комуникация, само виждам, че Йорданка Фандъкова ще говори пред медиите, може би да я чуем в момента, в който стартира нейното изявление пред колегите на терен. Да чуем. Всички да чуят. Да поздравя още веднъж господин Терзиев, новия кмет на столичната община. Пожелах му успех, защото успехът ще бъде... Ще повторя. Колеги! Ако сте готови, ще почна от начало. Какво подарите, какво заръщате на господин Терзиев, който от днес поема вашето място на начало на столична община? Първо да поздравя отново господин Терзиев, новия кмет на столичната община. От днес той поема огромната отговорност на кмета на столичната община, както на София, така и на всички останали населени места. Отговорността на кмета е огромна. Хората очакват от него не само това, което зависи от него. Софианци очакват всичко от своя кмет. Така че нека да има разум, да надгражда, за да може развитието и промяната на нашия град да продължи. Оставям. Добре, още от изявлението на Йорданка Фандъкова в новините, да си завършим нашия анализ тук. От местната власт да влезем плавно и абсолютно логично към националната политика, защото с нея започнахме в началото. Основно условие на ГЕРБ СДС е по отношение на бюджета, и то е свързано именно с местната власт, с парите за общините. Доколко това може да бъде наистина голям препъни камък, по-скоро бяхте на мнение, че в момента има игра на политическо его, но ако бюджета не се промени така, както ГЕРБ желая в тези направления, дали пък няма да се стигне до счупване на сглобката? Отново да повторим, поне аз смятам и колегата, не вярваме, че ще се случи до това. Просто в момента, ако това стане, би било много безотговорно спрямо гражданите.
Ние видяхме, че за над 2 години и половина след толкова проведени избори, това, което се случи сега, беше най-близкото, което можеше да се очаква до някакво разумно управление, което в крайна сметка да успокои гражданите. Защото всъщност на нас това ни липсваше. За 2 години и половина на нас ни липсваше едно спокойствие. И подобно нажежаване на напрежението абсолютно излишно, защото за първи път ние не мислим за протести, които се провеждат, не мислим за поредните избори, които ни предстоят, следва приемане на бюджета. Имаме все още да изпълняваме реформи по плана за възстановяване и устойчивост. България трябва да направи мерки за приемането в Шенген и Еврозоната. Има толкова по-важни теми. В крайна сметка, ако имат някакви забележки към бюджета, това се решава чрез диалог. Така или иначе, това е тяхната работа в Народното събрание. Но такава престрелка през медии, през заседания в Търново, просто не ми изглежда зряло. Може ли диалог да има без коалиционно споразумение? Изобщо, докато няма такъв подписан документ, дали няма да отразяваме постоянно тези престрелки за дочни спорове? Както виждате, и без подобно споразумение коалицията си функционира. Започнахте да говорите за ДПС преди първото ни прекъсване. Да, защото първо трябва да кажем, че има коалиция от 3 формации. ГЕРБ-СДС, Продължаваме промяната Демократична България и ДПС. И ясна опозиция, която вкара вота на недоверие. Така, тези 3 формации към момента си управляват добре. Имат, всеки от тях има някаква изгода да е в управлението. Каза каква е за ГЕРБ. Да изтощават електорално Продължаване на промяната Демократична България на дълга писта, за Продължаване на промяната Демократична България да е минат конституционните реформи, съдебната реформа. За тях това е важно нещо, за да покажат, че са постигнали нещо, защото ако това не се случи, те няма с какво да обяснят защо са в тази сглобка. Или сглобка, аз го наричам вече коалиция. И за ДПС, разбира се, виждаме, че там започва една трансформация вътре в партията. Делян Пеевски стана председател на парламентарната група на ДПС. Нараства неговата роля не само в партията, ами и в цялата коалиция. Той започва да става говорител. За него това също е изгодно. Все пак и закона Магницки и така нататък. Всичко това до някаква степен е изгодно. Резултатите от местните избори са изгодни. И за ГЕРБ-СДС, и за Продължаване на промяната Демократична България. Ако Продължаване на промяната Демократична България бяха направили много по-слаб резултат, примерно не бяха взели София, тогава може да се говори евентуално за това, като хипотеза, че евентуално ГЕРБ може да иска да разбуди правителство. В случай обаче казвате, няма логика, никой няма не вижда логика, изгода от всички имат изгода от цялата избори. Работа, а нови избори няма да произведат нищо ново. Секунди имаме, така че финално изречение. Аз по-скоро не мисля, че взаимната изгода е това, което крепи. По-скоро липсата на каквато и да е друга алтернатива. Смятам, че това е. Не мисля, че който идея от участниците се чувства особено комфортно. Вероятно, но не мисля, че се чувстват особено комфортно и това се личи по тяхната престрелка помежду им. Но просто няма друга алтернатива в момента. Благодаря ви много. Благодаря ви много. Ще ви очакваме отново за анализ, който да направим заедно с вас за актуалната политическа обстановка. Сега, уважаеми зрители, следват новините. Останете с програмата на Нова Нюс. Хубава, успешна седмица и до утре сутрин точно в 9.